Здравейте, ние сме The Visionaries. Аз съм Самуил, а е Лили, а е Тея. Днес ние представихме своята идея на Sachi Circle, а тя е именно това, че всеки един родител трябва да бъде героят на своето дете и нашето послание е точно това. Ти си героят на своето дете. Твоята първа мисия е да покажеш здравословният начин на живот на него. Затова какво решим да направим? Решим да отворим първият по рода си магазин за отдаване на дрехи под наем, костюми за супергерои, но за родители, които страдат от наднормено тегло, защото те също заслужават да бъдат новите герои в своето семейство и да покажат нова тенденция, да покажат нещо ново, за да обърнат именно това негативно влияние, което получават техните деца постоянно. И нещо друго да кажем? Да благодарим на нашия ментор. Радо Иванов, помогна ни страшно много, благодарим от все сърце. И Sachi Circle е нещо много яко. И ако може да участва.